Здравейте! Аз съм доктор Жанета Демирева от град Пловдив и съм изключително щастлива, че на мен се падна днес честта и удоволствието да бъдем заедно и да разговаряме по една много важна и интересна тема, каквато е скарлатината. Искам да ви уверя, че с радост очаквам вашите въпроси, на които ще се опитам да отговоря след края на презентацията. А така също да изкажа благодарност на организаторите на Дечко.бг, които ми дадоха тази възможност. И така, искам сега да поговорим за скарлатината. Това е едно заболяване, което вероятно съществува от древността и сведения за тази болест се откриват едва през 16 век, когато френски лекари говорят за пурпурна треска, а италианският лекар Джованни Инграсия я описва за първи път. Във втората половина на 17 век Томас Сидингхам прави подробно описание на заболяването, утвърждавайки сегашното му име Scarlet Fever. В 30-те години на 20 век се доказва и точният причинител на заболяването. Скарлатината е детско инфекциозно заболяване, предизвикано от хемолитични стрептококи. От скарлатина боледуват предимно деца, но се случва да се разболеят и възрастни без изграден имунитет срещу заболяването. Голяма част от възрастните са преболедували това заболяване още в детството си и имат устойчив имунитет към него. И дори да настигне човек в зряла възраст, което е крайно рядко, скарлатината протича в лека форма и се проявява като ангина. Това е защото възрастните цял живот контактуват с стрептококи, в това число и с тези, които предизвикват скарлатина и постепенно придобиват естествена защита от тази болест. Децата обаче нямат такъв имунитет, затова вероятността да се разболеят от пурпурната болест винаги съществува. През първата година от живота си децата са надежно защитени от скарлатината чрез антителата, получени от майката по време на бременността. Впоследствие обаче активността на тези антитела отслабва и затова от скарлатина боледуват най-често децата във възрастта от 1 до 10 години, предимно през зимния период на годината. Причинителите са бактерии от рода на бета-хемолитичния стрептокок от група А. Този бактерий има 55 разновидности, от които значение, разбира се, нямат абсолютно всички, а само около 5-6. Те отделят няколко токсини и алерген, който всъщност предизвиква и късните осложнения на това заболяване. Как става заразяването? Източник на инфекцията е болният човек и здравият заразоносител. Механизмът на предаване на заразата е въздушно-капков, при кихане или закашляне се образуват микроскопични капчици, носен секрет или слюнка, съдържащи бактерии, които се разпръскват в околната среда. Друг възможен механизъм на предаване на инфекцията е контактният посредством заразени предмети. Причинителят на скарлатината може да попадне в организма посредством различни предмети, както казах, като например играчки, съдове, продукти, неизмити или недобре измити ръце и други. Заразяването може да се получи и от носител на хемолитичния стрептокок, който въобще не подозира за това. Но се заразяват не повече от 30-40% от лицата, които са имали контакт с заразение. Обикновено източник са болните от скарлатина, болни от стрептококови ангини и възпаление на носоглътката. Типично за това заболяване е развитието на регионални епидемии в обществени заведения, като сезонният пик обикновено се проявява през месеците от октомври до март. Контакт с оздравелия след карантинния период не е опасен. Инкубационен период – това е времето от момента на заразяване до проявата на първите симптоми на заболяването. Този инкубационен или така наречен скрит период на заболяването трае от 1 до 12 дни, като средно около 3-5.
Обикновено заболяването започва с висока температура и болки в гърлото. До 24 часа, много рядко до 48 час, се появява обрив, като започва обикновено за ушите, а по лицето се появява едно дифузно зачервяване по бузите и бледост около устата под формата на триъгълник, който лекарите наричаме триъгълник на Филатов. След това се появява дребно петни с обрив по гърдите, понякога по гърба и особено по свивките на лактите, мишниците и слабините, където се появяват червени линии в сгъвните повърхности. Обрив липсва по дланите и стъпалата, много рядко, както казах, се появява по гърба, а по долните крайници избира най-често областта между бедрата. При притискане на кожна гънка между пръстите, между палеца и показалеца се появяват точковинни подкожни кръвоизливи. Кожата става като настръхнала от студ или както, ако може да си представите, гъша кожа. Гърлото и сливиците са изключително силно зачервени, направо огнено червени и често покрити с белизникави гнойни налепи. По мекото непце се появява дребен точковиден обрив. Увеличават се шийните лимфни възли, като особено се увеличават тези под долната челюст. Друга особеност на скарлатината е, че обривът е наличен в устната кухина. Това е много характерно за това заболяване. През първите няколко дни езикът е покрит с бял налип, а след това налипите започват да се очистват първо по ръба на езика. Променя се и цвета на езика. Под влиянието на токсина той става наситено червен с видими връхчета и прилича като малина. Заболяването често се съпътства от увеличаване и размерите на черния дроб. След няколко дни обривът постепенно изчезва, а кожата започва да се бели. Това е също един много характерен и типичен признак и симптом на това заболяване. Беленето е особено осезаемо на дланите и ходилата. Кожата по тях може да пада дори на парцали. Този процес продължава около седмица. Има и, разбира се, нетипични форми на протичане. На първо място това е скарлатина без обрив. Инфекциозното огнище в устната кухина и заболяването протича като една обикновена гнойна ангина. Екстрабукална форма или това е формата, при която инфекциозното огнище не се намира в устната кухина, а това може да се получи при наранявания, изгаряния на кожната повърхност и последващо инфектиране на раната. В такива случаи инкубационният период е по-кратък и обривът е изключително интензивен в областта около нараняването. На трето място са тежките форми, започващи с много висока температура, многократни повръщания, замъгляване на съзнанието и прояви на менингоенцефалит, което представлява възпаление на мозъка и неговите обвивки. Обривът се появява обикновено доста по-късно, често е с подкожни кръвоизливи и посиняване на кожата. В такива случаи диагнозата е доста трудна за поставяне, защото трябва да се мисли за много други подобни заболявания, които протичат по подобен начин. Кръвното налягане спада, пулсът се очистява. При формите, протичащи със сепсис, което представлява всъщност отравяне на кръвта, се появяват инфекциозни огнища и по другите органи, като например бял дроб, черен дроб, дълъг, нервна система, стави и други. Усложнения на скарлатината, всъщност опасността от скарлатината се дължи предимно на тежките усложнения след прекарано заболяване. Те могат да са ранни, още докато инфекцията не е отшумяла или късни, да се проявят около 20-я ден или до 3-я месец най-късно. Проявяват се, ако първоначалната инфекция не се лекува, независимо от остротата на протичането й. В днешно време има много по-малко случаи на осложнения от скарлатина, разбира се, защото в повечето случаи диагнозата се поставя на време и се провежда адекватно лечение. Въпреки това, детето стриктно трябва да се наблюдава и изследва за осложнение.
Какви са ранните осложнения? Те включват обикновено разпространение на инфекцията в околните тъкани и органи, като това могат да бъдат най-често абцеси, гнойно възпаление на средното око, ухо. При тежко боледуване инфекцията може да се разпространи чрез кръвоносната система по кръвен път и да в отдалечени органи и тъкани, което да предизвика гнойно възпаление, като например възпаление на бъбреците. Действието на токсина върху вътрешните органи е главно върху сърцето и бъбреците и може да предизвика нарушение на тяхната функция през втората седмица. Детето започва да се оплаква от болки в гърдите и задух. Това е сериозно осложнение, което изисква наблюдение от лекар. Осложнението обаче преминава за кратко време, без някакви последици за болния. При тежка форма на скарлатина могат да се засегнат кръвоносните съдове, което да причини вътрешни кръвоизливи, като най-опасните от тях, разбира се, са мозъчните кръвоизливи. Съответно, късните осложнения, какви могат да бъдат? Това е на първо място появата на алергия. Алергичната реакция след скарлатина често възниква при неправилно лечение и е тежко осложнение, тъй като под влиянието на хемолитичния стрептокок се получава едно силно алергизиране на организма, т.е. реакцията на имунната система срещу чуждите тела е толкова силна, че тя започва да атакува и собствените тъкани. По-често обаче се срещат други късни осложнения, като на първо място това е ревматизъм на ставите. Заболяването се развива 2 седмици след боледуването. Появяват се болки и отичане на ставите. В по-често това са големите стави. В случай, че сърцето остане незасегнато, обаче този ревматизъм преминава без особени последствия след, разбира се, правилно лечение. Ревматичното увреждане на клапите на сърцето, това е поражение е необратимо и се отстранява по оперативен път, тъй като клапите на сърцето се удебеляват и са възможни разкъсвания, което предизвиква нарушаване на кръвообращението. Гломерулонефрит, това е едно друго тежко късно осложнение, това е поражение на бъбреците. След оздравяване от скарлатината, детето внезапно може да повиши температура, да се появят отоци и болка в кръста. Едно от тежките осложнения, също което трябва да спомена, това е хорея на Сиденхам, поражение на мозъка, което се развива 2-3 седмици след оздравяване от скарлатина. Това е осложнение, което в съвремето почти не сме виждали, но както казах, това е лекаря, който, Сиденхам е лекаря, който изключително сериозно се е занимавал с това заболяване през 17 век и както казах, той е направил едно пълно описание и тогава това се е срещало много често, тъй като знаем, че лечение тогава е нямало, нямало антибиотици и се е стигало до тези късни осложнения. Тук в предхореята на Сиденхам се проявяват неконтролируеми движения на крайниците, нарушава се походката и речта, като тези последствия могат да останат за цял живот. Как се поставя диагнозата скарлатина? Болестта се установява сравнително лесно и просто при типичните форми, когато има характерен обрив и наличие на ангина, т.е. възпаление на сливиците. Диагнозата обаче е изключително трудна при нетипичните форми на протичане, като в такива случаи често се налага да се направи една отдиференциация с други заболявания, които протичат с ангина и обрив, каквито са рубеолата, морбили, варицелата, инфекциозната мононуклеоза, ентеровирусни инфекции, обриви предизвикани от прием на медикаменти, хранителни отравяния и други. От лабораторните изследвания имат значение изследването на периферната кръвна картина, хемоглобин, левкоцити, утайка, урината задължително се изследва в такива ситуации, а така също е задължително изследването на гърлен секрет за откриване на инфекциозния причинител. Какво трябва да направи майката при появата на първите признаци на болестта у детето?
Ако температурата надвишава 38,5 градуса, най-напред задължително трябва да му се даде температура понижаващо средство, панадол или парацетамол. На главата може да се постави лед, завит в кърпа и да се обтрие тялото с мека влажна кърпа или гъва. Втората стъпка е да се консултира с лекар, било от дома, било в амбулаторията. Висока температура, обрив и болки в гърлото са все неприятни неща, но най-голямата опасност не е самата болест, а осложненията, на които скарлатината, както вече разбрахте, е изключително богата. Лечението на тези осложнения е сериозен и дълъг процес, който понякога става хроничен и отравя по-нататъчния живот на детето и на цялото семейство. Но въпреки всичко, което казах, искам да успокоя родителите. При своевременна терапия заболяването практически на 100% от случаите завършва благополучно. Затова не губете време и не се занимавайте с самолечение, даже да ви се струва, че състоянието на детето не е тежко. Задължително се обърнете за помощ към специалист. Причинителят на скарлатината, а именно бета-хемолитичния стрептокок от група А, е чувствителен на антибиотици и затова лечението се провежда именно с тях. Обикновено се препоръчват препарати от пеницилиновия ред или еритромициновия ред. Лечението при диагноза скарлатина започва веднага без изследване на гърлен секрет по презумпция, че е причинено от бета-хемолитичен стрептокок с пеницилинов препарат или макролид, за да не се губи време. След третото денонощие от началото на лечението с антибиотик, болният вече не предава заразата. Лечебният курс е 10 дни. Освен антибиотици, на болния се назначават поливитаминни препарати, провежда се физиолечение, изплакване на гърлото с билкови бактерицидни разтвори и, разбира се, както вече казах, температуропонижаващи средства, панадол или парацетамол или каквото ви е предписал вашия лекар. Конкретната схема на лечение може да назначи само лекар след индивидуален преглед. При тежко протичане на заболяването детето се настанява в болница, а при по-лекото протичане лечението може, разбира се, да се провежда и при домашни условия. Антибиотиците трябва да се прилагат задължително. Много родители се отнасят със страх към тяхното приложение, но в ситуацията с скарлатината това е абсолютно оправдано. В лекарската практика има случаи, когато майката, следвайки препоръката на лекаря, започва да изпълнява препоръките и дава на детето предписаните лекарства и на другия ден детето е значително по-добре и едва ли не изглежда съвсем здраво. И тя прекъсва лечебния курс. Да, но причинителите на заболяването остават в организма на детето и придобиват устойчивост към лекарствата. И тогава отново болестта разцъфва и води до още по-сериозни осложнения. В такава ситуация никак не е лесно да се води, нито е просто да се води борба с причинителя на заболяването. Затова дори състоянието да се подобри, много е важно лечебният курс да се доведе до край. След прекарането 10-дневно лечение отново трябва да се изследва гърлен секрет, за да се установи дали това лечение е било успешно. До 20-я ден трябва да се направи изследване на кръв и урина, за да се видят и да се проследят осложненията, евентуалните на скарлатината. Чрез изследването на кръв се установява дали има някакви възпаления, а урината ни дава информация за функционирането на бъбреците. Профилактика. Има ли такава срещу скарлатината? Заболелите пациенти се изолират за 10 дни в дома си, а тези, които са били в контакт с тях, за 7 дни. За профилактиката могат да помогнат закаляването и пълноценното хранене, водните процедури, разходките на чист въздух, храната богата на витамини. Това всичко създава естествена бариера за инфекциите.
А за да се предотврати разпространението на заболяването, в училищата и в детските градини се провеждат лечебно-диагностични мероприятия. Своевременното изолиране на болния позволява да си намали риска от разпространение на заболяването. В течение на 8 дни, в колектива, в който е било открито болно дете от скарлатина, не се приемат други деца и общуването на този колектив с другите групи в детското заведение се ограничава. В продължение на 22 дни, децата от групата или класа на болното дете се наблюдават от лекар, инфекционист или педиатър. Най-успешното и сигурно лечение на това остро инфекциозно заболяване е с антибиотик от пеницилиновата група, както вече каза. Но ако родителите или други деца, които са в контакт с детето, са носители на бактерията, лечението може да се окаже безсмислено. След курса на лечение с антибиотика, то пак може да бъде заразено от околните с бактерията, особено ако детето не е имало обрив. Срещу тази бактерия обикновено не се изгражда траен имунитет. Изгражда се имунитет само срещу произведения от нея токсин, но той се произвежда само когато заболяването протича с обрив напълно. Важно е установяването и лечението на заразата сред всички, които са в контакт с детето. Това често е въпрос на съвест и инициативност от страна на родители, учители и лекари. Нашата цел е с тази информация да помогнем на родителите и учителите да разпознават стадиите на скарлатината и те да станат активната страна в спирането на разпространението и профилактиката на инфекцията. Заразено ли е детето след контакт с болен? Много често родителите започват да се чудят и да се задават този въпрос, когато видят обява в детската градина. За да установите дали вие или детето ви сте заразени с бактерията, причинител на скарлатина, е нужно да изследвате гърлен секрет. За тази цел се обърнете към личния си лекар, който ще ви назначи това изследване. Ако сте заразени, в лабораторните резултати ще видите бета-хемолитичен стрептокок от група А или стрептококус пиогенес. Направената антибиограма ще ви посочи кои антибиотици са активни срещу бактерията. Пътят на заразата след контакта с заразеният е следният. Инкубационният период, както казах, продължава средно около 2 до 4 дни след контакта, но може да варира и до 12 дни. Около половината от контактувалите с болни развиват скарлатина. За сравнение обаче искам да кажа, че при контакт с варицела 90% от контактните се разболяват. Малка част, около 10% от децата са носители на бактерията без да боледуват. Това обаче не означава, че те не сеят зараза. Проблемът е, че дори при установен стрептокок в гърлен секрет, някои родители не предприемат лечение на детето. То може да стане здрав заразоносител и да продължи да предава инфекцията дори на излекувани вече деца. Така болестта продължава да се предава и препредава и се получава един така наречен затворен кръг. При наличие на бактерията, независимо от състоянието на детето, дори и при здрав заразоносител, най-сигурното лечение е с антибиотик. И съгласно препоръките на Световната здравна организация се провежда 10-дневно лечение съобразно антибиограмата от изследването. Стриктното спазване на срока на лечение е изключително, изключително важно. Това го подчертавам. 10 дни е лечението на заболяването с скарлатина. За засилване на имунитета може да се дават включително и след прекарана форма на заболяването, имуностимулатори на растителна основа, например имуномикс, умкалор, резберитокс и хомеопатични медикаменти, разбира се, но прилагането на всичките тези лекарства, хранителни добавки трябва да става след консултация с лекар и специалист. Приемът не е гаранция, но
не е гаранция, че детето при контакт няма да се зарази. Това трябва да се има предвид от родителите. Ясно е, че най-добрата профилактика е избягване на контакт с заразоносители и болни. Това обаче означава всички в контакт с детето да са здрави. Важно е и родителите, братя и сестри и други хора, които са били в контакт с детето и ще продължат този контакт след лечението му, да са здрави и да не са носители на стрептокока. Това може да се провери чрез изследване на гърлен секрет и при наличие на бактерия те трябва също да се лекуват. Проблемът е, че превръщане в детското заведение или в училището в повечето случаи вероятността да има здрави заразоносители е немалка. Т.е. детето може отново и отново да се зарази, особено ако не е прекарало скарлатина, а само ангина или е било само носител на заразата. Какви мерки трябва да се взимат в детските заведения и училищата? В детските заведения при наличие на заболели се провежда масово изследване на гърлен секрет и се назначава лечение. Носителите и заболелите се изолират до установяване на чист гърлен секрет. Това поне би трябвало да бъде процедурата навсякъде. Но отново се стига до отговорността на родители и медицински лица да докладват помежду си и пред регионалната здравна инспекция за установените случаи. У нас е в сила наредба за реда за регистрация, съобщаване и отчет на заразните болести, според която скарлатината подлежи на задължителна регистрация, съобщаване и отчет от общопрактикуващите лекари, медицинските специалисти от здравните кабинети в училищата, детските заведения и други. Регистрираните заразни болести по член 4 се съобщават от медицинските специалисти, които са ги открили в срок от 24 часа. На първо място се уведомява регионалната здравна инспекция, на чиято територия е открит случая. На второ място се изпраща съобщение на общо практикуващия лекар на заболялото лице, когато заболяването е открит от друг медицински специалист. И на трето място се уведомява здравния кабинет в учебното или детското заведение, когато заболялото дете посещава такова. Пурпурна треска или смъртно огънче, това така са наричали заболяването в миналото. Това е тяхното наименование и то не без основание. Тя се е смятала за изключителна напаст. И макар днес медицината да е направила изключително голяма крачка напред, тя продължава да бъде един от най-разпространените проблеми на съвременната педиатрия. С това искам да приключа днешната презентация и да пожелая на всички вас много здраве, щастие, любов и с удоволствие и радост да отглеждате своите деца. И сега с нетърпение очаквам вашите въпроси, за да мога да отговоря на тях. И така да видим, има ли въпроси по днешната тема. Така, нашата зрителка Магдалена има въпрос. Какво може да помогне на детето, освен лекарствата? Благодаря на Магдалена за този въпрос. Аз не се спрях много подробно на другите мерки, които трябва да се предприемат, но това е изключително важно за провеждане на правилното лечение и избягване на осложненията от скарлатината. За болното дете трябва да се полагат едни по-специални грижи, както въобще по принцип за болните деца. Желателно е през първите 4-5 дни от боледуването детето да се намира в леглото и да спазва постелен режим. Може да спи или просто да си почива. Вие в това време съответно да четете книжки, да го занимавате, да пеете песнички, като това действа изключително добре и успокояващо на нервната система, която и без това е напрегната от състоянието. Освен лекарствата, болното дете трябва да получава пълноценна храна. През първата седмица храната трябва да бъде млечно растителна, кисело мляко, извара, каши, плодове, зеленчуци, особено съдържащи витамин С, лимон, киви, боровинки, в зависимост от сезона, разбира се.
След спадането на температурата и изчезването на болките, при приглъщане детето може да мине на обща храна. В този период е добре да се включат ябълки и сухари, които помагат за по-бързото отделяне на налипа от сливиците, които са всъщност огнището на инфекцията, и никаква мазна храна, като чипс, солени ядки, сладкиши. По време на боледуването черният дроб на детето и без това понася допълнителни натоварвания. Пиенето на течности трябва да бъде приоритет, то е препоръчително, колкото повече, толкова по-добре, като по този начин се намалява интоксикацията на организма. Особено полезни са сокът от боровинки, чай с лимон, отвара от чипки, в зависимост от възрастта на детето, да се пие от около 1 до 3 литра течности на ден е много добре. Имаме въпрос от наш зрител Петър Петров. Детето, което се лекува в дома си, може да зарази другите членове на семейството. Какви мерки за безопасност е нужно да се предприемат? Благодаря на господина за този въпрос. Много важен, навременен, точен. Мисля, че това е информация, която ще бъде полезна за много родители. По възможност, болното дете е хубаво да се изолира от другите членове на семейството, особено ако има малки деца, за 22 дни. Ако има възможност, разбира се, трябва да се настани в отделна стая, да му се отделят персонални играчки, съдове и други предмети на бита, като след всеки контакт с болното дете да се измиват и да се дезинфекцират. Редовно дома да се почиства с влажна кърпа, стаята да се проветрява няколко пъти на ден. Всички домашни, които не са боледували от скарлатина, е хубаво да си слагат марлени маски при контакт с болното дете, да си изплакват гърлото с дезинфектанти, разтвор от сода, например, или да приемат витамин С, също добре е за имунната система. Мерките за безопасност трябва да се спазват до оздравяването на детето. Има тук още един въпрос на наша зрителка. Кога се смята, че детето е оздравяло? Това също е въпрос, който много родители си задават. Много често в кабинета ме питат, здраво ли е вече детето, кога ще бъдем сигурни, че е здраво. Ето сега ще се опитам да отговоря. При правилното лечение основните симптоми на скарлатината изчезват, както вече казах, за 10 дни. Но и след този срок детето не трябва да се смята за абсолютно здраво, защото детският организъм все още е много отслабнал от болестта. Осложненията се развиват точно тогава, когато мислите, че всичко е минало, че най-страшните неща вече са минало назад, но има един много важен момент. Макар да смятате, че след прекарана скарлатина детето има стабилен имунитет, на практика се срещат случаи на повторно заразяване. Това го споменах вече неколкократно. И затова е хубаво при възможност да задържите детето вкъщи до тогава, докато нямате пълната убеденост, че е достатъчно укрепнало физически. То трябва да остане вкъщи средно около 22 дни от момента на появяване на заразяването, на заболяването. Лекуващият лекар назначава изследване на кръвта и урината, електрокардиограма, ако има показания за това, за да не се изпусне осложнение на скарлатината. А по-нататък, особено през първите 3 до 6 седмици след боледуването, да не се допуска контакт с болен от ангина, червен вятър и ревматизъм, защото тези заболявания също се причиняват от бета-хемолитични стрептококи. И тук виждам един много интересен въпрос, който аз много мислих дали да засегна в лекцията, но ето виждам, че наша зрителка го е поставила. Благодаря на госпожата. Тоест, въпросът е, то не е въпроса, а направо си е отделна тема, скарлатина и бременност. Тоест, най-вероятно, как скарлатината се отразява
на бременните жени и какво трябва да си направи при контакт на бременна жена с карлатина. Когато става въпрос за бременна жена, никой не остава равнодушен относно шарката, дори и да знае, че има такива, които не вредят на плода в утробата на майката. Обикновено настъпва една паника и първата мисъл е за аборт и вродени увреждания на плода. Добре е човек преди да си отчаива да се информира по-подробно за опасностите и да посети своя лекар. Най-популярните видове шарка са 6 и в повечето случаи са фалшива тревога за реална опасност както за майката, така и за бебето. Скарлатината е коварна и повтаря. Човешкият организъм не може да създаде имунитет срещу нея, дори и след преболедуване. Обикновено скарлатината засяга децата, но е възможно и възрастен човек да се зарази, както вече казах. Нейният бум е през зимата и пролетта. Влиянието върху плода на скарлатината, пак искам с няколко думи да повторя, скарлатината е инфекциозно заболяване, което е почти невъзможно да премине през плацентата в плода. Някои лекари дори твърдят, че то не бива да се причислява към групата на шарките, въпреки че се представя с обрив. Ликува се с антибиотици от групата на пеницилина, които могат да се пият по време на бременност и не оказват осложнения върху детето. В случай на контакт с скарлатина или съмнение за заболяване, се обърнете задължително към вашия акушер-гинеколог. Ако е необходимо да се предприема каквото и да било лечение, изследване или прекъсване на бременността, това трябва да се реши без паника или прекалено омаловажаване на проблема именно от специалиста-акушер-гинеколог. И последен въпрос на наша зрителка също, Петя Петрова. Има ли ваксина срещу скарлатината? Тъй като причинителят на скарлатината е бактерия и срещу нея няма траен имунитет, срещу нея няма и ваксина. С това приключвам днешната презентация. Благодаря за вашето внимание. Още веднъж пожелавам да бъдете здрави, щастливи и до нови срещи!